За перфектно почистени кожички е важна първата стъпка, а именно избутване на кутикулата. В момента го правя с дървен изпотвач, така я отлепвам и правя пространство с джоб, там където ще мине на крайничето. Понякога правя и с метален изпотвач, зависи колко е залепнала кутикулата. След това използвам любимият ми накрайник на Crystal Professional, номер 1, пламъче, стандартно с червена маркировка, просто много добре почиства кутикулите. Вече от доста време работя с него и наистина на мен много ми харесва, защото има и остро носле, така че успява да попадне навсякъде и да мине. Почиствам кутикулите с накрайничето и малко полирам нокътната плочка, където не съм успяла да мина с пилата. И съответно хем и надрасквам нокъчето лекичко, хем и махам излишното от гел-лака. Ето тук можете да видите, че там има малко от гел-лака останало и аз просто ще го полирам набързичко, буквално за кратко, с накрайничето. Това е моята техника, която много ми харесва и наистина много ме улеснява, защото сега не се старая с обикновена пила да минавам толкова близо до кутикулите, а пък с обикновена пила може много лесно да се нарани кожата там. След това отрязвам кутикулата с ножичка и вече сега ще ви покажа, след като ги обезмаслих и почистих от прах, как изглежда кутикулата. Всичките продукти ще откриете в manicureshop.bg.